За много от нас новият сезон е надежда, че добрата реколта предстои. Успехът обаче не е гарантиран. Спазвайте нашите 5 златни правила, когато планирате градината си, за да увеличите шансовете за най-богата реколта. Успешното отглеждане на зеленчуци започва с определяне на правилното място за засяването им. Отделете малко време и наблюдавайте градината си. Например, забележете коя част от двора е слънчева и коя сенчеста. Томатите, пиперът и тиквите предпочитат слънчево изложение, което им помага да растат здрави и да са издръжливи на болести. Ако нямате слънчево място, тогава заложете на зеленчуци, които виреят, и на сенчести терени, като подправки, марули, салати и други листни зеленчуци. Зеленчуците на студения климат, като граха например, ще се радват на лятната сянка. В изцяло слънчеви градини можете да създадете сянка, като засадите по-високи растения до по-ниски. Например, можете да засадите слънчоглед от южната страна на марулите. Този вид планиране се прилага и при ветровити градини. Например, катерещия фасул може да се увреди от вятъра, докато царевицата се опрашва при лек вятър и дори е за предпочитане да се разположи на по-динамичната част от двора. Добрата почва е основата на всяка успешна градина. Уверете се, че почвата, в която ще отглеждате зеленчуците си, е подхранена, добре увлажнена и дренирана. Можете да обогатите всяка почва, като добавите чист торф, торфена смеска, компост или оборски тор. Торфени смески и лактофол са екологично чисти субстрати и са обогатени с всички необходими вещества според нуждите на растенията, за които са предназначени. Редуването на растенията също допринася много към обедняването или обогатяването на почвата. Когато редувате култури от различни семейства на един и същ парцел, предпазвате почвата от развитие на болести и вредители и си осигурявате здрава и богата среда за растеж. Различните растения имат различни изисквания към почвата. Зелето, например, е много гладен зеленчук и е добра идея да се отглежда на място, на което преди това са гледани грах и фасул, тъй като те обогатяват почвата, като фиксират азота. След като съберете реколтата от зелето, можете да засеете кореноплодна култура, като морковите, които нямат големи изисквания към почвата. Може и да ви звучи банално, но помислете добре и засейте това, което обичате, за да сте мотивирани да се грижите за него. Можете да заложите и на специални екзотични сортове плодове и зеленчуци, които не може да се набавят лесно и на разумна цена от нашите пазари. Много от сортовете могат да се отглеждат и в контейнери или висящи секции на по-малки пространства. Серията семена City Garden включва различни видове цветя, подправки и зеленчуци, които са специално създадени за отглеждане в саксии, съндъчета или други удобни контейнери на балкони и тераси. Така балконът може лесно да се превърне в домашна зеленчукова градина, цветен рай или ароматен билков кът. След като решите какво искате да отглеждате, не оставяйте времето за организиране на посева да ви изпревари и планирайте кога, коя култура ще посеете, дали ще правите разсъд или ще отглеждате на постоянното им място. Нашия календар за засяване и разсъд на основните видове семена можете да проверите времето за засяване и реколта на повечето видове цветя, подправки и зеленчуци. По-резистентните на болести и вредители сортове са за предпочитане за тези, които търсят по-лесни за отглеждане растения. Определете мястото на лехите според растенията, които ще отглеждате и според вашите нужди. Разполагането на лехите близо до къщата ще улесни събирането на реколтата, а засяването на подправки в саксии на тераси и балкони ще ви осигури свежи кулинарни съставки на една ръка разстояние. Всички растения изискват поливане, така че си осигурете източник на вода в близост до посевите ви. Ако не искате да поливате растенията само с вода от канализацията, можете да разположите бидони, варели или други съдове и да събирате дъждовна вода. Бързите зеленчуци, като репичките и марулите, могат да се сеят през 2 седмици за по-продължителна реколта. Събирайте често реколтата от овивните зеленчуци, като тиквички и градински грах, и това ще ги стимулира да плододават по-дълго време. Ако не разполагате с достатъчно време, за да доглеждате растения с по-дълъг вегетационен период и изискващи повече грижи, или пътувате често през пролета и лятото, но все пак искате да създадете своя градина, подберете по-лесни и по-бързи за отглеждане сортове. Многогодишните подправки, например, веднъж установени и захванати, не изискват голяма поддръжка и винаги може да си наберете свежи подправки за ястията, които приготвяте. Обърнете внимание на информацията, изписана на пакетчетата с семена, и изберете тези, които са подходящи за времето във вашия регион.
Тези правила са лесни, но е невероятно колко много повишават реколтата, когато се следват. Ако имате ваши правила, които ви помагат да постигате по-добри резултати в градината, не се колебайте да ги споделите с нас. Пишете ни в коментар под видеото или ни станете приятели във Facebook и ни пишете там.